Сега нека да влезем да разгледаме и вътре, да видим как е изглеждала тази сграда преди много време или по времето на тоталитарния режим. Само че тук всичко е разбито, трябва много да внимаваме, се ударим. Тук има помещения, много стаи. Даже вътре минава едно гущерче. Тук е негов дом. Айде и другото помещение. Те всички кабели, всичко е извадено и премахнато. Няма ключове за осветление, няма жици, няма кабели. Има останки от миналото. Нека и тук да погледнем. Тук е някакво дървено дюшеме. Човек ще каже, че вътре свети крушка. Как може да се излъже, да се измамя? Това е една илюзия от светлината. Нека да видим и това помещение. Разхвърлени маси, прозорци. То има и втори етаж тук. Нека да видим втори етаж. Един цървун. Нека да видим навътре. То човек ще каже, че това е някакво училище. Някаква стаечка. Нека да видим и по-нататък. Всичко е претършувано. Може би от покрива пропуска някъде, влиза вода. Чакай, не влезнахме и в тези стаи. Видим какво има. Има каквото има. Останки от миналото. Но все пак хубаво е човек да го посети. Да го види наживо как изглежда. Нека да слезнем. Първия етаж. То и вънка.